За да има ново произнасяне по спорното решение на Централната избирателна комисия, някой от членовете на комисията трябва да внесе различно предложение, каквото към този момент няма. Жалби в съда срещу него има от Продължаваме промяната, Демократична България и Левицата. Решението предизвика спорове в последните дни, а в знак на протест Цветозар Томов от Демократична България се отказа от позицията говорител на комисията. Компетентен административен съд София град да се произнесе по тези жалби. Ако Централната избирателна комисия вземе решение да преразгледа своето решение, има такава възможност. Ако не, ще видим съда какво ще реши. На този фон подготовката за изборите на 2 април продължава. Регистрирани за участие в тези избори остават 16 партии и 7 коалиции. Те имат възможност до 28 февруари, някоя от тях, ако желая, да подаде заявление в Централната избирателна комисия да бъде заличена регистрацията на партия или коалиция. На страницата на ЦИК всички имащи право на глас ще могат да проверят дали са включени в списък за подкрепа на партии или коалиции. Подаването на онлайн заявления за гласуване зад граница също вече е активно. А гражданите, които искат да подадат заявление за гласуване по настоящ адрес, може да направят това чрез сайта на ГРАО.